Твой ден продължава заедно с моите следващи гости, Кольо Колев и Юлий Павлов. Здравейте, господа, и добре дошли. Здравейте, Валерио. Чудя се с кое да започнем пак и може би отново ще дам старт на разговора с това, което се случва в Движението за права и свободи. Ракурсът този път обаче искам да го отправя към втория мандат, който трябва да разберем днес или утре от президента Румен Радев, кога точно ще го връчи на Движението за права и свободи. При така създавата се ситуация с тези процеси, които текат в Движението за права и свободи, обсъждаме не само тази сутрин от началото на предаването, но от няколко дни насам. Какъв ще бъде ходът на ДПС? Господин Павлов. Зависи дали Делян Пеевски ще се съобрази този път с волята на господин Доган. А знам ли каква е волята му за втория мандат? Защото да. Това сигурно ли е? Да. Хората, които бяха при него, начало с другия съпредседател, казаха ясно, че да, трябва да се направи всичко възможно, за да има правителство. Това не означава, че те, Доган и хората, които са по-близки до него, си правят илюзии, че този мандат ще бъде успешен. Но означава, че Доган смята, че ДПС трябва да се върне към нормалния си стил на поведение, в който са диалогични, разговарят с останалите политически сили, търсят някакво решение, което така ги и прави така добре да изглеждат, но и ги легитимира с това, че си разговарят с всички. И така. Дали обаче Пеевски ще се съобрази с това или ще изпълни отново някакво еднолично действие, това предстои да видим. Господин Колев, кой ще взима решенията? Имахме възможност да си говорим за кратко преди ефир. Всъщност знаем, че по процедура кандидата за премиер трябва да вземе папката и мандата. Кой ще вземе решението? Кой да е кандидата на ДПС? Това е велико тайнство. Това е велико тайнство. Вижте, виждаме от една страна позицията, която господин Павлов изтъкна. Нали, да, едните казват, трябва да търсим възможност за диалог, за намиране на възможност за управление, на правителство и така нататък. Господин Пеевски казва, не, няма никакъв смисъл, връщам празната папка. Не. Това е хубаво, ама че кой взима решението? По процедура това би трябвало да бъде парламентарната група на Движението за права и свободи. Председател на парламентарната група е Делян Пеевски. Той вече заяви своето намерение. От тук нататък дали е възможно да направи обратен ход. Той е смисъл да каже ми добре, щом другите казват така, така ще направим. Лично аз се съмнявам в това. Без всяко съмнение има напрежение, дори бих казал разцепление в рамките на не толкова на Движението за права и свободи, колкото в неговия елит. Господин Пеевски се опита да смени политическия елит, но и разбира се, получава откат в това отношение. Старите лъвове не искат да дадат път на младите гладни лъвчета. Господин Пеевски обаче казва, не, тук трябва ново начало, каквото и да значи това, разбира се. При това положение едно от малкото сигурни неща в българския политически живот, а именно Движението за права и свободи, което изглеждаше монолитното скоро, последва съдбата на всички останали. Значи ГЕРБ загуби 140 000 гласа на последните избори, Възраждане също падна надолу, новите величави персони се разцепиха. БСП също е в тая посока. В общи линии, като че ли всичко, така, всички политически партии се руинират. И от тук остава открит въпроса, кое е по-добре. Да се направи опит за някаква временна стабилизация, нещо покрутяване на топката под формата на
не е еднакво приемливо, еднакво лошо за всички правителства, или отиването на нови избори, които ще доведат, според мене, ако не се появи нов политически субект, до още по-ниска изборна активност и още по-мала ниска легитимност на избраното народно събрание. Господин Павлов, втория мандат очевидно отива в ДПС. Първо ще видим как ДПС ще отиграят политически този етап от целия процес по член 99 от Конституцията. Вчера нещо ново, което се появи като идея от ДСБ, формация, част от коалицията Продължаваме промяната Демократична България, бе лансирано като технически кабинет. Ама как, с какво мнозинство, дойдоха реакции от Продължаваме промяната и от Да, България, абсолютно разнопосочни на тази идея. А днес, ако не се лъжа, предстои Национален съвет, заседание на Националния съвет на Да, България, за да чуем. ППДБ вчера казаха, оставаме си опозиция. Има ли хляб в трети мандат с технически кабинет, кабинет на националното, цитирам, спасение и какво ли още не чухме? Възраждане, които, така казват, ПП да си овладеят политическото късогледство. Вижте, имало разни топки се подмятат. Имало немалко случаи, в които третия мандат се оказва успешен, но това обикновено е ставало, когато той е даван на Движението за права и свободи. И целта на третия мандат не е да се този, който политическата сила, която ще си посочи кандидат за министър-председател, тя да задава посоката. Т.е. това, което казваше примерно Лена Бориславова, че ние нямаме тук легитимността с толкова малко депутати да задаваме посоката на България. Това вероятно е така, но това е ирелевантно по отношение на третия мандат. Третия мандат означава опити да се съберат някой път дори противоречащи си политически сили и да се направи правителство. Отказа от това не е особено далновиден. Вчера на едно легитимно предложение на ДСБ, взето на Национален съвет, нали, като идея, Продължаваме промяната, явно телепатически се свързаха с своите структури, доколкото ги имат, и с членовете на националното си ръководство, и отхвърлиха това предложение, което според мен е привързано. Би трябвало да се помисли. Нали? Защото ние виждаме поначало в цялата тази ситуация и при анализ на изборите и при отношение към това, което се случва и възможните варианти, едно много по-така рационално и разумно поведение, разумен анализ от страна на ДСБ и на Да, България, включително чрез поемане на политическа отговорност, но не виждаме такова поведение от страна на Продължаваме промяната. Така че предстои да видим. Не, че този мандат, ако бъде даден на тая политическа сила, не, че има голяма вероятност да успее, но все пак има вероятност различна от нула и трябва да се опита, а не да се отхвърля априори. Господин Колев? Не изключвам възможността да се създаде, както аз казах, не еднакво приемливо, еднакво лошо за всички правителство. Временно, с относително кратък хоризонт и с няколко конкретни задачи. Целта е печеленето на време и до голяма степен успокояването на политическите страсти, ако щете. Но политическите играчи в крайна сметка не виждат своята полза от това. Всички виждат, че нещата са зле за тях. И то си ясно се видя и на изборите. И за едните, и за другите, и за лявото, и за дясното. Въобще е пълен погром. Вместо да си направят съответните изводи, нали, да се търсят някаква форма на укрутяване на топката, на успокояване на процесите, те върват към бездната, според мен. Защото, както казах, следващите избори просто ще довършат започнатото. Но вижте, трудно е да се надява човек на така наречения политически разум, на
играчите на политическата сцена. Но до голяма степен, от крайна сметка, от тяхното чувство за самосъхранение зависи дали ще се опитат да направят нещо. Ако не, отиваме отново на избори с всичките последици, за които вече говорих. Разбира се, ако не се появи нова политическа формация, която, грубо казано, както във вица, нали? Ние превзехме гората, на следващия ден те превзеха гората, на последващия ден и накрая дойде горски и ни изгори. Тъй като това ще се случи в крайна сметка. Господин Павлов, аз ви питам директно за една прогноза по отношение на шансовете избори или реализиране на втори или трети мандат. Така склонен сте да правите такива прогнози и да ги проследяваме в следващи участия. Какво мислите в момента? Как се разпределят числата? Не повече от 5 до 10% шанс, и то с третия мандат. Втория мандат няма шанс. Нали, казахме, че ако Делян Пеевски този път малко се смири и прояви желание да послуша почетния председател, ще има разговори, които разговори могат да бъдат също подготовка и за евентуален трети мандат, но третия мандат не знаем президента на кого ще го даде. Общо взето, този президент до сега почти винаги е давал мандата на третата политическа сила, т.е. на БСП. И в случая сега? В случая това е продължаваме промяната. Там не знаят дали искат мандата или не. Така че много, много неясни моменти има, но ако случайно някой се опита да направи третия мандат, шанса не е много голям, защото Бойко Борисов трудно би подкрепил кабинет такъв нали, неясен, експертен. Дори да му предложат, продължавам по това няма го направи, Росен Желязков да е премиер. Аз не знам дали Бойко Борисов и Росен Желязков биха били приели това да е отново човека, който да получи третия мандат. Така че не са големи шансовете, но при всички случаи се струва да се опита, защото едни такива разговори могат да променят по някакъв начин, поне малко, атмосферата за след едни следващи избори, защото очевидно е, че едни следващи избори ще направят съставянето на правителство още по-трудно. Добре. Господин Колев, има ли пресечни точки с прочета на господин Павлов по отношение на шансовете? Аз съм по-скоро към долната граница, той каза 5-10%, аз съм по-близо до 5-те. Да. Ами аз съм по-близо до 5-те май. Добре. Според мен, ако има шанс да бъде съставено правителството, то е с мандата единствено на ИТН-а. ИТН-а са, според мен, единствената формация, която биха могли да разговарят с всички практически. Ли могли да ги консолидират, обаче визирам ГЕРБ? Това до голяма степен зависи от те, които ще бъдат консолидирани, дали ще могат да привидат свой интерес в отлагането на политическата криза, директната политическа криза и предсрочни избори. Но всички останали формации, малко или много, не са в състояние да комуникират с всички. И тъна са единствените, които така малко или много са затворени в това отношение. Разбира се, веднага ще почнат спекулации. Те са играчи на тоя, на тоя, на тоя, на президента, на Делян Пеевски, на трети. Но там е възможността. Всичко останало е път към предсрочни избори. С определено предвидими последици, ако се запази тази конфигурация на политическите партии към момента. Хващам се за вашите думи по отношение на изборите. Да влезем в другата хипотеза, по-големия процент според вас. Отиваме на нови избори. Казахте, че ако отиваме на нови избори, предстоят тежки политически последици. За кого? За всички повсеместно? Или ще има конкретни формации, които според вас и вашите прогнози, анализ, ще бъдат ударени сериозно от избирателя? Определено всички ще бъдат ударени. Те вече са ударени. Казах, значи БСП стига 150 000 гласа. Потресаващо. ГЕРБ губи 140 000 гласа на последните избори. Възраждане също пада. След те процеси, които наблюдаваме при ДПС, там нещата също са ясни. Там ще има удар.
В крайна сметка не остава. Не остават играчи. Новите величави персони се разпаднаха още преди да се конституират. Така че всички ще бъдат наказани. Както вече казах, големия проблем е дали ще се появи нова политическа формация, така наречения Горски, който да разгони партизаните и жандармеристите от гората. Голям въпрос, разбира се, президент Радев ще бъде подложен на сериозен натиск в това отношение да оглави определена политическа формация. Не знам доколко той обаче е готов да направи тази жертва, ако ще. Добре, господин Павлов, по отношение на последиците и разбира се политическия субект, който се спряга с името на президента Румен Радев. Първо да кажа, че с голяма част от това, което каза господин Колев, съм съгласен. Ние виждаме и между другото, преди поредните избори винаги го и предсказваме, че ще има отлив от по-големите политически сили. Виждаме го и сега. Ще има такъв и сега. Само да припомня, че партиите след първите 6 на предишните избори имаха около 7%. Този път партиите след първите 6 имаха 17%. Вижда се, че има търсене за нещо различно, защото тия в Народното събрание изглеждат все по-нефелни. И хората търсят нещо различно. Още повече ще има такова търсене. Но не съм съгласен, че ако има партия на президента, тя драстично ще промени картината. Първо, той няма да я оглави персонално, да си подаде оставката и да слезе на политическия терен при един абсолютно несигурен изход и при наистина очевидно много трудно сформиране на правителство. А партия, подкрепена от него, би имала някъде 7-8 до 10%, което ще размие още повече картината, ще направи още по-трудно създаването на правителство. Но това, което според мен е важно, защо все пак Бойко Борисов така очевидно не желаеше да направи кабинет, той не желаеше да бъде обвързван официално само с ДПС и да става заложник на ДПС. И за това смятам, че и в този момент, ако има, и то по-конкретно с Пеевски да бъде обвързан, така че смятам, че и в този момент, когато не са изяснени процесите в ДПС, той ще предпочне да отиде на избори. А ДПС специално, там има сериозен проблем, ако те не се разберат. Но дори да се разберат, това ще е само привидно и това ще е защото те имат двама съпредседатели, които представляват партията заедно. Тоест, те трябва заедно да се споразумеят какви имена да регистрират в листите. Няма да може нито, ако останат заедно, нито Доган, нито Джевдет Чакъров, т.е. Ахмед Доган, ще могат да доминират листите и ще трябва да има някакво разбирателство, което ще доведе наистина до спад и за движението за права и свобода. Финални думи от вас, господин Колев? Живеем в интересно време. И горещо лято. Интересно време, както са казали братите китайци, тежко ти да живееш в интересно време. Но това е, ще трябва да го изживеем. Разбира се, всичко това нещо, значи ние се заряваме тук в нашата си политическа кухничка, но всичко това нещо се разиграва на фона на глобалните процеси в света, геополитическото пренареждане, което определено има огромно значение за процесите в нашата кухничка. Така че това, което мнозина чакат, в това число и политическите играчи, е да видят в крайна сметка как се пренарежда нещата в голямото, за да могат да следват така наречената права политическа линия. Добре, господин Павлов, има ли какво да добавите за финал? За финал, понеже наистина картината в България е песимистична, все пак да видим, че в глобален план има и оптимистични нотки. Резултатите от изборите във Франция, например, втория тур, и президентските избори нали, в Иран. Тоест имаме някои варианти, които не се случват най-лошите варианти, най-лошите опасения. Да се надяваме, че и България политическия разум постепенно ще почне да има проблясъци.
Благодаря ви, господа, за този анализ. Продължаваме с една бърза реклама, уважаеми зрители. И веднага след това ще погледнем към прогнозата за времето. И бумът на лаймска болест. У нас очаквам полезни за всички нас съвети от доктор Трифон Вълков, инфекционист, който много добре познавате от нашите ефири.